Корнер в полза на ЦСКА. Мартин Петров го изпълнява с левия крак, центрира топката. Мендия сваля след това с глава, но все още червените не успяват да отправят удар. Прави го сега Григоров. Много, много добро изпълнение. Но голово положение. Сега може би шанс за ЦСКА. Подаване към Мартин Петров. Удар на Петров. 1-0 за ЦСКА. 12-та минута на дуела. Ето че Мартин Петров карва и първия си гол на стадион Българска армия, след като се разписа. ЦСКА, ето тук грешката. Марсиньо веднага подаде към Мартин Петров. Защитник изчисти в корнер. Марсиньо го изпълнява. Високо центриране. Галев се намесва, избива топката. Няма кой да нанесе удар. И като по чудо Локомотив оцелява в 16-та минута да не получи втори гол. Сега пък прекрасни условия за контратака. Цели четирима футболисти на Локомотива в половината на ЦСКА. Гайл получава на границата на наказателното поле. Вече в него Гайл може да стреля. Прави го и спасяване на Томаш Черни. Крупа усилията си точно по лявото крило. Сега центриране към Мартин Петров, това, което беше в началните минути, но логично след гола. Сега дълъг паз на Мартин Петров. Петров успява да играе с топката. Опитва красиво от въздуха да прати топката във вратата на Локомотив. Дение на ЦСКА Марсиньо. Хубава позиция сега за Милисавлевич. Удар на Чочев. 2-0. 5-та минута на двобоя, 2-0 за ЦСКА. Много добре си раздаваха топката в домакините. Ето тук как Марсиньо подаде към Милисавлевич. Той сложи топката на главата на Ивайло Чочев. Добре се забавляват феновете на ЦСКА, правейки си бой с снежни топки. Ето топката, но пък Гъргоров успява да овладее. Гъргоров какво ще измисли? Пас за Тодор Янчев. Удар на Янчев в страни от вратата. Продължава Милисавлевич. Доста елементарно влезе Милисавлевич в наказателното поле. 3-0 за ЦСКА. Мартин Петров. 41-ма минута. Втори гол за Мартин Петров. Локомотив София остави Неманя Милисавлевич да премине през него и да сервира топката към Мартин Петров. Генов не прави за първи път, а сега пък Милисавлевич центрира отляво. Има ли кой да засече топката? Това е 4-0 в 49-та минута. Марсиньо най-накрая бележи гол. Дълга голова суша за Марсиньо приключи. Къси и отбеляза гол. 4-0 за ЦСКА. Разгрома, който се очертаваше, вече е на лице. Локомотив не показа с нищо, че си е взел поуки от това, което показа през първото по време. Катака сега за ЦСКА. Маркиниус. Извинете, Марсиньо е това. Марсиньо връща на Мартин Петров. Петров стреля и спасяване на Валентин Галев. Това защото центрирането от корнера вещава опасност. Мартин Петров може да направи хетрик. Топката след рикошет бе на път да влезе във вратата. Това още може да се случи. Но в крайна сметка Искрен Писаров се върна и... Удар на Маркиниус. Прекалено слабо летеше тук топката. Тя отново е притежание на червените. Косоко този път бързо реагира и даде точен пас за Дулапчиев. Сам срещу вратаря, младия нападател Дулапчиев. И това не е гол. Но вратата. Ето тук решението на Дулапчиев да не стреля директно към вратата. Към Марсиньо. Техничен удар на Марсиньо. Има рикошет при този изстрел. Милисавлевич отново влиза в наказателното поле. Остро центриране. Косоко и 5-0. Емил Гъргоров. Това е автора на петия гол в 73-та минута. И трета минута двобоя. 5-0 за ЦСКА. Голман номер 23 Емил Гъргоров. Както видяхме, доста подхлъзване на футболистите. Удар на Дулапчиев в страни от вратата. Продължава Маркиниус да владее. Между двама шанс за Маркиниус сега. Удар на Маркиниус и спасяване на Черни. Ето го най-доброто положение за Локомотив София в този матч. Това Тодор Янчев намери Гъргоров. Косоко в наказателното поле. Косоко има възможност да стреля и спасяване на Валентин Галев. Българска армия. Сега виждаме на повторение и положението, което се откри пред...